петкратната световна и 6-пъти европейска шампионка Станка Златева ще бъде изпратена официално с церемония по време на откриването на турнира в свободния и класически стил Дан Колов, Никола Петров в столичната зала Универсиада. Ето и всичко по-интересно от пресконференцията преди самото състезание. Трите ни национални гарнитури в момента се подготвят съответно на ТТВ и на Самоков. Подготовката върви нормално. Шиваме така доста силен турнир тази година. Имаме много чужди отбори при нас, които са на лагер в момента. Има партньори. Треньорите са доволни от подготовката. Ходихме даже на едни преборвания, сега в петък бяхме. Имаме някакъв така напредък, като гледахме състезателите и очакваме се от тях едно стъпало към квалификациите за Олимпийските игри, което всъщност е най-важното в момента. Подготовката върви изцяло за квалификациите към Олимпийските игри, въпреки че имаме и европейско първенство преди това. На турнирите искаме да видим максимума. Сега какво да кажем? Не мога да говорим преди турнирите. Очакванията са ни големи. Надяваме се в трите стила да вземем най-малко по две квоти още. Имаме реални възможности, но знаете, все пак класата вече, международната класа на борците е много висока, конкуренцията е много голяма. Много ще е трудно. Много ще е трудно, но се надяваме, както казах, във всяка категория, поне в две категории, още две квоти да вземем в двата стила, това ще е добре. Ние се надяваме и на повече, но всичко зависи от деня, от жребия и от самите състезатели. Имаме големи надежди, ще видим докъде ще може да ги изпълним, да се случат тези неща.